Светилищен комплекс Каменица. Светилищен комплекс Каменица, или още познат като Момин камък, се намира на едно от северните възвишения над село Старосело, в община Хисар, област Пловдивска. То е едно от многото мегалитни комплекси наоколо. Като например друг такъв е мегалитният комплекс Гавронов камък, който се намира пък южно от селото. В района има човешки поселения още от преди 7-8 хилядолетия, което връща историята на религиозните практики дълбоко назад, когато камъкът и скалите са имали основно място в тях, а и природата и нейните цикли са били в основата на много свещенодействия. При археологически разкопки в подножието на скалния комплекс е намерена керамика, датирана от желязната епоха. Тази датировка свързва светилището хронологично с ранните тракийски поселения и техните религиозни вярвания. Интересно е също, че в района има и 9 тракийски могили, което е признак за наследствеността между поколенията и културно-религиозните практики. Като цяло, районът е тясно свързан с тракийската цивилизация и е бил в сърцето на Одриската държава. В близост са разположени два тракийско-могилни погребални комплекса. Един от тях е тракийския храмов комплекс при Черньова могила, който се датира от средата на 4 век преди новата ера. Смята се, че е била построена за тракийския владетел Котис I. Непосредствено до нея също има и малко мегалитно съоръжение. Втората е могилният храмов комплекс Хоризонт, датиран от археологът Георги Китов също към 5-4 век преди новата ера. Светилищен комплекс Каменица е разположен на около километър и половина от село Старосел в северна посока. За да се стигне там, в по-голямата част се върви по добре оттъпкана пътека без голяма навигация. Чак когато се достигне възвишението, на което е разположено светилището, пътеката става стръмна и тръгва нагоре. Подножието на хълма се забелязва голям камък, сякаш оформен като място за сядане. Когато човек тръгне нагоре, посока на основния мегалитен обект, Слънчевата врата или още наричан Момин камък, наоколо започва да среща скали и камъни с необичайни форми. Някои са придобили интересен вид след хилядолетия ерозия от водата и вятърът, но други видимо са били дооформени от хората, които са идвали тук, за да се свържат с Божественото. Например, тази скала, която се намира вляво от пътеката, тя ми прилича на мечка. След още няколко минути ходене нагоре по пътеката, пред нас се разкрива силуета на основният мегалит в района. Мегалитът Момин камък или Слънчева врата, който доминира всички останали скали наоколо с височината си. За да стигнем до него, ние преминаваме през символична порта, оформена между две от скалите. Веднъж преминали през тази символична входна порта, на скалата пред нас виждаме изографисен надпис. Надписът е бил направен през 1942 година по поръчка на местен учител. Той дава информация за родът на учителя и жителите на селото в този период. Този надпис няма пряка връзка с култовата история на мегалита. Вляво от надписа е самият мегалит, който е изграден от 3 големи скали за основа и още 2 поставени по неизвестен начин върху тях, за да се оформи една своеобразна порта или арка към небето и космоса. Арките са често срещани при мегалитните светилища в България. Един близък аналог на подобна арка е мегалитът над село Бузовград. Много е вероятно тези арки да са свързани също с наблюдение на Слънчевия годишен цикъл и космическите тела.
А също има и вярвания, че те са портали между световете. Но няма писмени данни достигнали до нас, които да разкажат с точност функциите на тази арка. Интересно е, че върху един от камъните в основата е поставена глинена вазичка върху бяла кърпа. Най-вероятно, наскоро мегалитът е бил посетен от хора, които се опитват да пресъздадат старите обичаи и вярвания. След като видяхме основният и най-известен мегалит в светилищният комплекс, продължаваме нагоре до върха на хълма, за да видим дали ще разпознаем и други мегалитни обекти там. Най-високата част на възвишението е недалеч и бързо стигаме. Горе хълмът е плосък и лесен за придвижване. Веднага пред нас започват да се появяват и други интересни скални съоръжения. Ето тази композиция камъни като цяло прилича на полегнал великан или жена великан. Продължаваме да оглеждаме камъните дооколо в търсене на интересни форми и конфигурации. Някои изглежда преди години са били изправени, но някога са паднали настрани, вероятно след тектонични размествания. Когато тръгнем по склона надолу, в посока северозапад, пред нас се появява скална композиция с няколко изправени канарии, а до тях друга, която лежи хоризонтално в земята. Върху хоризонталната скала има голям камък във формата на купа, който сякаш е балансиран да стои почти хоризонтално върху скалата. Балансираните камъни са елемент, срещани в доста светилищни комплекси. Трудно е да си каже какви функции са изпълнявали, но защо ли не да са вид балансьори на електромагнитните енергии, които излъчва Земята, а камъкът ги моделира по определен начин. Когато заобиколим същата скална композиция, ние виждаме върху самата скала, на която е сложен балансирания камък, един изрязан слънчев кръг. Слънчевите кръгове също са много често срещани в места имали функции на древни светилища. Те очевидно са свързани с култа към Слънцето и животворната му енергия. Така ще завършим днешното пътешествие в света на древните вярвания и религиозни практики, съществували в този район. Вероятно, наоколо има още интересни мегалити, но те ще бъдат обект на следващи посещения.